Здравейте, колеги, пчелари! Днес е 4 септември 2025 година. С този видеоклип, който ми е първ, искам да ви запозная с създаден от мен кошер. Създадах през 1999 го създадах и от 2000 година до сега пчелар съм само с него. Този кошер се различава от другите съвременните кошери по това, че при него липсва пространство на Лангстрот, който Лангстрот го е открил преди повече от 150 години. И това откритие вече създава основата за развитието на съвременното пчеларство, тъй като пчелните рамки се изваждат свободно от корпуса на кошера. Това пространство средно около 8 мм, 8-9 мм. В това пространство пчелите ни градат вътрешни хостови и ни заклейват, при което рамките стоят свободно в пространството на корпуса и се вадят свободно от него и се манипулира свободно с тях. При мен с този кошер липсва това пространство, което го отличава коренно от останалите. В 2014 година този кошер претърпя леко изменение, външно изменение, при което не се измени философията, същността на този кошер. В септември 2020 година се свърза с зооинженер Михаил Михайлов с цел да усъвършенстваме този кошер и основно за да се избере такава технология на пчелоотглеждане с него, поради това, че той има богат теоретичен и практичен опит в пчеларството. В резултат на нашата съвместна дейност на 16 юни 2025 година патентоваме този кошер под името тунелен пчелен кошер. Започна да пчеларствам през 1995 година инстинкта с закупването на две кошерчета. Какво те накара да станеш пчелар? Стана по недоразумение. По време на моя годеж, да кажа на младите хора, че това е стара традиция, годежа е стара традиция, при която младоженика получила да иска разрешение, съгласието на родителите на момичето да се ожени за нея. Условието е цял живот да е храна с мед и масло. Аз сега в буквалния смисъл разбрах, че трябва на масло винаги да има мед и масло и се съгласих. Но после с времето, с годините, в приносния смисъл на това пожелание, тази препоръка е означава да съм мил и драг през целия жизнен път. И да се спеста някои разходи, реших да си купя две кошерчета. Аз да се ги оглеждам, да не купувам мед. И така, втората година от тях получих една теникия мед и още 2 семейства. Станаха 4 семейства и една теникия мед. На следващата година от тези 4 получени вече семейства получих 8 семейства и 2 теникии мед. И така реших на следващата година да се допълвам вече моите доходи, които намалят вече като ветеринарен лекар, като поради липса на животни. Хората по-младите избягаха в градовете или в чужбина. И така, като всеки нов пчеларин се задава въпроса с какъв кошер да започна да пчеларствам. Затова се записах в пчеларство дружество в Стара Загора. Ходих на сбирките им и там питах пчеларите с кой кошер най-добре да започна да пчеларствам. Но от тях получих различни отговори от всеки пчелар. Някои викат 10 рамков да дам блат, други викат не в никакъв случай 10 рамков. По-добре 12, защото е по-голям за нашия район, по-подходящ. Други викат само многокорпусен. И така реших накрая получих отворителен отговор от нашите колеги пчелари, от професор Енчев, да ме насочи с какъв кошер да започна, как да ги гледам. Но и там тогава ми каза, виж колега, няма значение какъв е кошера, може да е от кутия на обувки. Важното този кошер да ти създава условия да ти изпълни технологията на пчелоотглеждане, които ти си избрал.
Тогава за първи път чух, че в пчеларството има технология на отглеждане. Да, наистина в животновъдството, в свиневъдството и в птицевъдството има технология, но в пчеларството не бях чул. И така привидно се съгласих с него и се прибрах вкъщи. Съкрушен, да не кажа, но отчаян, че не получих отговор, утвърдителен отговор от него. И затова реших на другия ден, да се отговоря сам на този отговор. Кой е най-добрият кошер за пчеларстване? И тогава ми дойде идеята този разговор да го разбере на няколко по-елементарни въпроса. Първият е кой е най-добрият кошер от гледна точка на пчелите? И втория въпрос, кой е най-добрият кошер от гледна точка на пчеларя? На първия въпрос, кой е най-добър кошер от гледна точка на пчелите? Всеки един, даже незапознат с пчеларството, ще каже, това е харлупата, това е тръвната. Във втория въпрос, кой е най-добрият кошер от гледна точка на пчеларя? Аз започнах да ги изброявам, да дам многокорпусен, но после се сетих, че всички тези кошери може да се обобщат като разборни кошери, т.е. да могат да се разглобяват и да се сглобяват, да се манипулират рамките и да може да се работи, да се влиза в семейство, да се работи с тях. И така, кое е характерното за харлупата? Харлупата при нея пчелите започват да градат своята лошостна пита непосредствено върху повърхността на кофината. Докато при разборния кошер пчелите започват да градат лошостната пита върху рамката, непосредствено върху летичките на рамката, което рамка пък устои от корпуса на кошера около 8-9 мм средно. Това пространство е известно като пространство на Лангстрот, в което пчелите не градат посъчни мохчета и не заклейват. И от всичко това казвато тук, установих, че няма такъв кошер, който да удовлетворява потребностите на пчелите и на пчеларина едновременно. Разборният кошер напълно игнорира потребности на пчелите за жилище, за тяхното жилище, което е характерно за тях, които са живели милиони години в такива жилища, докато харлупата или пък тръвният кошер не удовлетворява пчеларя, защото не може да работи, да влиза в семейство, да може да работи с тях. И затова реших да създам такъв кошер, който да удовлетворява желанията и потребности на пчеларина и на пчелите. Като най-напред в този кошер реших да създам условия наподобяващи живота на пчелите. Естественият начин на живот на пчелите, на хралупите. Представях си мислено един дънер, голям, диковен, падна на земята с изнила сърцевина, която е изнила и се образува кофина. В тази кофина на този дънер се нанася рой, който го изчиства, полира и започва да гради своите пици. И това е първото условие, което трябва да има този нов кошер, който аз исках да създавам. Условие, естествен начин на живот, като хралупа. Но после, за да се потребности на пчелара, реших този дънер да го разрежа, мислено взимах един трион и да го нарежа на филии, на резени, както се реже, например, франзела с нож за хляб, на филийки. И сега ще ви кажа, това все едно, че е дънера, който влизат пчелите вътре и започват да градат. Но за да може да се обслужва от пчеларина, трябва да се раздели на отделни рамки, на отделни филийки. Както така мислено ги си представят, че трябва да се срежат. Една, две и така нататък. Всичко това ми беше първата идея, както ви казах, през 1999. Тогава го създадах този кошер. Какво представляваше това? Като
първите ми рамки, това е характерно, че дебелината на тези филийки, на тези рамки не е 25, както предвидите, а 37 мм. 37 мм се получава от сбора на ширината на рамката, която е 25, което е питата, ширината на питата, която е нормалната восъчна пита, плюс 6 мм от ляво и 6 мм от дясно. При това положение тези 6 мм са достатъчни, целите да се качват и да излизат по рамката. Като първите рамки слагах и допълнително тази летва, като с идеята целите тук да градат лошната пита с оттегляне тук, а от тук да не градат, само да минат. Това е хода. Но с времето пчелите ми казаха, че няма нужда от тази рамка, от тази летичка, защото те ще знаят докъде да градат. И затова спряха да правят такива рамки, такива. И това е първата рамка, която измисля. Значи тук е рамката, които са плътно лепени една до друга. И тук пчелите градат лошната остава, като им давам оттелване с лошна пита. А тук те градат обикновено до 1 см и половина от долната лета, което служи за под. На тях всички това е пода на пчелното гнездо. И сега няма да разказвам как съм ги фиксирал, как съм работил с тях, защото, както ви казах, през 2014 година се отказах от него, защото установих, че много бавно се работи с него и най-важното, че се притискат при допирането на рамките една до друга, се притискат пчелите и се убиват. Затова трябва да се работи по-бавно. Какви ли не приспособления са направили да ги запазят, да не се притискат, но не можа да е нищо рационално. И затова тогава, през 2014 някъде, установих, че за да се намали до минимум притискането и смъртността на пчелите, трябва да се намали тази дебелина на рамката. Тук е 25 мм е ширината. И затова реших най-малката ширина, която реших, че трябва да бъде колкото ширината на рамката на съвременната рамка. Около 10-11 мм трябва да бъде ширината. Защото какво се получаваше? Когато пчелите се разползят така, когато се притиснат лекичко с това, и едните излизат навънка, другите излизат навътре, но има трети, които се въртат така като пумпал и не знаят напред ли да отидат, настрани или навътре да влезат. И особено пък да ги притисна по-силно, те ще падат в цепенение. И затова тогава създадах съвременния вече вариант, който е с такива размери, с ширината на съвременната рамка, 1 см, 10-11 мм. Само че разликата от другата е, че тази ширина е 37, когато нормалната е 25. Значи това е разлика от сега съществуващите рамки. И сега тези рамки, за да стоят фиксирани и изправени, не е необходимо с специални фиксатори да се работят, направо лягат си на релсите на кошера, който е вече става хоризонтален кошер. Това е запълно зимно, есенно и пролетно време слагам тези отопления с тази шумка, с пукащите си изолации. И така тези рамките са, и това са рамките, се слагат в кошера вътре. Значи този кошер побира 32
рампи, като първата последната образуват стрелки. Значи, вместо вътрешна основа, вътрешна питата образуват, тук слагам фибрам. И тук е хода, тъй като хода, стрелката сега е затворена, за да взимате да не влизат уши и така. И отпред има същата на такава стрелка. Така. И фактически това е устройство на питата. Вътрешна пита на разстояние, те се градат едно до 1 см и половина на такова разстояние градат долу и пчелите минават някъде през стрелката. През стрелката минават, да се иде повече. Тук тая стрелката минават и продължават, чак до там имат ход. До другата прялка имат пространството, което минават. Значи фактически това е пода на този кошер. Значи корпуса стои от това скеле, дървено скеле, летвички, които са запълнени с фибрам. Ето има фибрам. И това е покрива на кошера и дъното и отдолу. Всички само това се вади, се сваля се и се почва да се работи това нещо. Значи те са събрани плътно едно с друго, като образуват блок. И наподобяваш тунел. Така го представим тунел. И вече когато искаме да преградим, когато искаме да направим отводка да направим, ако тук се нещо, искаме да направим отводка, с това нещо го преграждаме кошера и тук слагаме птиците с пило за отводката. 2 или 3 или както технологията изберем. Тази преграда има и отвор, 2 см и половина, сега е затворен. Но през зимата се отваря, за да може пчелите, когато да могат да посещават тези празните пити, да се предпазват от болеца, вътрешния болец. При този кошер това е предимство, че всичките пити едно, че са еднакви, с един размер всички. И не е необходимо да има скални помещения големи. Всичко тук, което е необходимо за пчеларстване, за кошерите, се намира на място, на терена. За скални помещения само да имат за машината, за центрифугата и за ремонта на рамки, ако има някои щипени, или пък за сменяне на восъчните пити с вътрешните основи да се заменят. Това е същността на кошера. Топло разположение на пиците, значи успоредно на прелката и така развиват се тази посока. Сега да запознаем с предимството на този кошер и после с недостатъците. Значи този кошер, преди да започна с предимствата, е направен с 3 варианта. Един е с нормална пресечена рамката на съвременните дедамплат кошери. Другия вариант е с удължена висока рамка. И още един вариант, който ще направим специални видеоклипове за тях, за тези нестандартни рамки. А сега само ще се запознаем само с тази рамка, която е стандартната дедамблатова, която е дедамблатова рамка, само че единствената разлика между тях не е, че ширината на рамката всички листички с 37 мм. Всичките горна, долна, странични са 37 мм. Вътре е обтелена и вътрешната основа е залепена на целта и пчелите долната лита използват за ход. Всички при този кошер, кошерното пространство е това първото предимство. Кошерното пространство се намира само в граница на това, на пространство, на вътрешното пространство на рамката. При нея това пространство от тук до и стената на корпуса на кошера
който при другите кошери е 8-9 мм, както казвам, на пространство на наш труп, тук го няма това пространство. То го има, но тук пчелите не живеят. Тук те може би присъстват само когато правя ревизия на кошера, но само след няколко минути след като затворя капака, те разбират, че това не е тяхното жилище, защото жилището им вътре. Тук, ако се дойдат тук, те се измусват страни и се приберат през природата, те се приберат. Всички това пространство, което го има при другите кошери, от рамката до вътрешното пространство на това, пред този кошер не съществува. Това е всички едно обикновено въздушно пространство, в което нито градат, нито нищо не живеят, няма и пчели. Само, както казах, няколко минути след прегледа могат да се разкарват пчели и после се приберат след няколко минути. Значи това пространство, какво предизвиква? Значи, в това пространство, малко кошено пространство, пчелите много бързо си дигат температурата до нормата, като 35-6 градуса. Много лесно поддържат тази температура, защото няма излизане на топлина. Тази топлина, топъл въздух и не преминава в това пространство на настрот и да се разнася в околността. Или пък когато и при това положение няма и никаква влажност, се получава влажност, защото няма уросяване на топлия въздух, на влажния въздух, който пчелите има в този кошено пространство. Не достига до точно уросяване, което го има при съвременните кошери. Затова второто предимство, което ви казах, гнездото е сухо. Няма нужда от никакво затопляне и да се поема влагата, да се направят такива приспособления за отвеждане на влагата от кошера. Значи, при това малко растение, както казах, те поддържат тази температура с много малко разход на мед. Много малко използват търпението на своите мускули, за да се образува топлина. Така че зимата или тези периоди в тяхния живот, които е необходимо да поддържат температура, те се чувстват комфортно. Все едно, че както сега правят блоковите санирани, при тази кошер всички този кошер е саниран. Няма никакъв излъчване на топлина от кошера. И всичко това позволява, това е вече третия, значи няма влага и с много малко разход прекарват зимата пчелите. Много малко. Разход на мед, за да върнат минимум техните физиологични потребности за температура влага. Третия, което е предимство, е, че този кошер, топлото разположение на рамките, малкото пространство, което имат, позволява бързо пролетно развитие на семейства. Едно към едно, както е тръвната. Както тръвната се развива пролета стремително, бурно, така се развива и този кошер. Поради това, че също не подобява устройство на тръвната, на хралупата, тръвната. Само че тази разликата, че може да са, птиците могат да се разглобяват, докато при тръвната, птиците не могат да се пипат. Тук това е тръвна, която може да се изваждат, слагат пак от начало, да се центрифужат, така нататък. Този кошер е удобен, ще бъде много удобен на тези хора, които имат ранна паша. Значи овошки, рапица, акация, без много разходи за стимулация, за стимулативни подхранване с храни и така нататък. Тези семейства се развиват много добре. Освен за мен ми се струва, че за майкопроизводителите, които искат да произведат ранни майки, това е идеалният кошер, за да се образува отглеждачи на майки. Защото семейството се развива още при края на март, април, ако се стабилира допълнително. И така че за мен
За майкопроизводителите е хубаво да го изпробват този кошер, да видят едно от полза, само от полза ще им бъде. Второто предимство, което според мен ми се струва, че много и държа да го съобща, че този кошер е специален за хора с увреждане, особено с дископатия, с напорно двигателен апарат. Защото най-тежкият елемент в този кошер е рамката. Няма покриви, няма покрив. Макар че има покрив, но покрива е по-лек от рамката, защото това е фибран. Няма корпуси, няма нищо. Само. Най-тежките това е за. Искам да кажа, този кошер е само за жени, които искат да станат пчеларки. Нямат тази физическа възможност да стане, защото пчелина има много тежък физически труд, да не каза хамалски труд. Докато при този кошер няма никакъв хамалски труд. Това е разликата е само да подигнеш на рамка. Уверен съм, че други години пчелар на България на годината ще бъде жена, работеща с този кошер. Защото до сега жените бяха ограничавани само в помещението за вадене на мед, за разпечатане, за разфасоване, а сега вече ще има възможност на терен да се покажат своите знания, умения и да се приложат техните знания. Да направят състезания с мъжете. Другото предимство на това, което ми се струва, че това е най-голямото предимство, че при работа с този кошер липсват отделни цели етапи от цялата технология на отглеждане на пчелите. Тук липса есенно, зимно и пролетно работи с пчелите. Какво искам да кажа? Заземявам пчелите по време на ваденето на меда. Значи тази година и по-миналата почна да вадя меда през 26 юли, а пък обикновено до 5-6 август съм вадил това нещо. Какво правя с ваденето на меда? С ваденето на меда тези пчели, които съм решил да ги центрифужам, закарвам ги в помещението за вадене на мед, а пък с другите пчели заземявам, както обикновено с няколко думи ще ви казвам схематично. Тогава на следващите видео клипове зооинженер Михаил Михайлов ще ви обясни точно каква е технологията на заземяване и как се работи с този кошер. Обикновено тези последните рамки са пълни с мед. Рамки, които нямат много мед, които не се служават да се центрифужат, ги оставям тук и следващи ги продължавам напред. Една по една и ги отделям. Стигам до пилото. Втората пита с пило. И връщам назад 2 до 3 пити, които са там обикновено, те са пълни на 100% с мед. Тези пити ги оставям за зимата, за зимния запас. Гледам питите с пило. Ако и венеца им е по-малък, оставям 3 пити с 100% пити с мед. Ако е по-голям венеца, оставям 2 пити с мед. Пред тези 2 или 3 пити с мед, оставям една пита с прашец. Пак, прашец и мед. След това почват питите с пило, обикновено 5-6 се събират така и след последната пита с пило слагам още една пита с прашец, ако има, ако няма. И тези последните 2-3 пити оставям с малко мед, да може през тези месец, през август, септември, да може да ги привлечат към центъра, към вътрешността на гнездото, защото пчелите не търпят да има мед до прелката. И в същото време, както пишат в литературата, тези трите пити ще служат като естествено похранване на майката да повече снястане на пило през август, които тези пчели, които са заложени през август, те се презимват и ще бъдат зимни пролетните продължители на семейството. Тя ги пиле
цял бот. Само че слагам с по-дълги тези вътре, за да не се забиват напълно, да може после след време да може да са лесно да се валят. И така втиска, ако е така обикновено с така това положение на дълбода, това означава, че от тук е последната пита с кило. Когато искам да кажа, когато да свършим последната пита с нея, когато фактически където свърши семейството, го правя така, успоредно. И така вече и тук и фактически, значи и тук разбирам, че например, значи от тук до тук това е с пило, рамки с пило, тук е с мида и тук е другото с мида. И така пролетали, когато вече лесно се махат и така. И след като извадя меда, връщам всички центрофужени пити ги връщам тук и пчелите през тази дупка ми преминават, като даме реда, изчистват това останали мед, поправят килийките и след това слагам лекарство за пчелите, обикновено лентички, апивар, като само в тази пространство там, че тук е пилото, и само направя така леко малко цъпненика и слагам вътре летвата и тук от тази страна пак така слагам и така да превъртам и след 60 дена, всички това го няма още, и на 60 дена, като вада лесички, слагам и тази рамка, и тази преграда. Всички, гнездото е преградено, вината, като идва, се ограничава до тук, а пък птици през тази дупка едното обслужвате, няма восъчен молец, няма мероприятия за борба с восъчен молец. Както пишат да се направят комини големи, в корпуса слагат рамки или пък с лекарства, с Б400 и така нататък. При този начин на съхранение на рамки никакъв проблем не съм имал с восъчен молец. Така. Обикновено по време на варенето на меда си отделям 4-5 рамки, които съм, ако има време, решил, които да, черни или пък повредени, да може да ги през зимата да ги почиста, да ги дезинфектирам или да им сложа пролета восъчни основи, за да може тук после да подновявам гнездото. Така, значи това е основното, че няма тези мероприятия зимно, пролетно, стеснение пак разширение, тук няма. Аз на 26-та вада меда, след 3 дена слагам лекарство и чак, после 60 дена вада лекарството и слагам тази преграда. Тази преграда не слагам. Така. И отварям го чак края на март-април. При условие, че летят нормално, носят си прашеци и така нататък. Никакви други манипулации не правят. Едно друго предимство, че като погледнеш това нещо, се изглежда се едно, че одер. За по-младите, не знаят, по-рано хората са спали като нямало тогава пружини и матраци, са спали на дървени дъски, на легото с дървени дъски. И така ми идва на идея да полегна и да усета биополето на пчелите, на пчелното семейство. От типа на апидомик, само че в по-ефтин вариант. Лечение с биотоковете на пчелите. Но ако някой не вярва, може да се направи даже, може поне, ще си направиш поне слънчеви бани. И не хубави слънчеви бани ще направиш. Така че и това е една идея, като за апидомик, типа на апидомика, майтап излиза, но който има желание, може да използва биоенергията на пчелното гнездо. И другото предимство, че и в същото време и недостатък, но образува се много прополис. Това е единствен кошер, който се образува много прополис, който без някакви допълнителни приспособления, уреди и така нататък. И това всички
Основно това са предимствата. И сега започваме с недостатъци, ще продължим с недостатъци. Сега с недостатъците, първото, което ми казват, които хора, които съм ги запознал с кошера, казват, че се работи с отделна рамка. Не се работи с корпуси, ами с отделна рамка. Да, но, както знаем, когато се работи с корпуси, кръста и гърба пати, тъй че ако това му казва, че е предимство да работи с корпуси, здраве му кажи. Аз предпочитам да ми е здрав кръста, отколкото да се оплакам и да ходя после на бани и физиотерапия и така нататък. Но в същото време те твърдят, че работят само с корпуси, но това за мен не е точно. Ако си представим, че семейството е достигнало многокорпусен кошер на два корпуса, този корпус, който трябва да бъде с 50% с восъчни основи и празни пики и да се сложат в средата, трябва да се дигне този корпус отгоре. Тези пики кой ги слага пак? Пак ръката на пчелара ги слага, ги подрежда, само че не тук, ами в складното мислене. Така че пак се работи тук с рамки. Слагат се, но плюс се работи с рамки и дигаш и корпус, има хамология. Другия вариант, когато пък трябва да се демарира или пък за разширението, трябва да се намери майката, да се сложи в кошер с пило или тези с восъчни остави, да се намери, майката трябва пак да се прероват тези рамки. А пък на най-горния корпус, който ще бъде най-отгоре, там слагат пици с запечатаното пило. Пак трябва да се търсят пиците за запечатаното пило, да може да се отделят в един отделен корпус. И така майката с восъчните пици и основи се слага отдолу, след това се слага тази пиците с 50% с восъчни основи и така. И най-накрая с пиците с запечатаното пило. И така всички една голяма хамология и като твърдят, че трябва да работил с корпус. Всичко пак вътре трябва ръката, рамките не влизат самички в тези корпуси. Всичко пак с ръка. Сега други държави може би да работят с корпус, само с корпуси. Може би и Фарар да има корпус с корпуси да работи, без рамки да пипат, но в България многокорпусната технология не се изпълнява в буквалния смисъл, но пак това е комбинация между с рамки и с... Така че този недостатък, който твърдят, че не са работило с статък, с корпуса, пък с рамки, не е точен за мен. Работи се бавно, да, наистина се работи бавно, но причината за да се работи бавно са два. Тези пики, тези цена, която се получава между двете пики, пчелиците образуват, го заклеиват. Затова казвам, този кошер има предимство, че много образува прополис. И то ми се струва, че е чист прополис. И затова трябва да се налага да се поне на 1 или 2 години, да се събира този прополис, за да може да са, колкото са по-чистите една до друга рамки, по-малко отделят прополис. Това се постига, както каза, или с очистване на това, или трябва да се работи тук при с рамков повдигач. И това с този вид рамков повдигач, с такъв лос подвид, купих пак удобен, защото за да се отвори, да се разтворят рамки, трябва да се отвори така леко и тогава вече да се сложи това нещо с този лос. И се повдига така. И този прополис, който е тук, се освобождава много лесно. Този рамков повдигач, макар че устройството е същото, не е на този кошер не е удачен. Това е удачният рамков повдигач.
Тук трябва, може би, да се направи малко корекция, да се шлифова малко, да се намали този ъгъл, да се настрои малко, малко напитата, малко метал, за да се получи. Може би това е българско производство или турско ли. Бях го купил на Пловдивския пленер преди години, имаше пчеларско изложение. Те после го закриха това изложение. Това е преди много години. Но това е с този, най-точно се работи с него. Така. Влиза нагоре, дига се и изобщо никакъв проблем няма с това нещо. Значи, другия вариант е напред работя с нож. Така. Затворя малко с ножа и тогава слагам това нещо. Но после като видях, много ми хареса тази идея. Все едно, че това е нож. С една тела го заточих този рамков двигач. Той имаше само тук имаше остро. Заточих го и се получи колкото ножа. Ще гледате, да не е толкова много. Да не е много остър, да нарушава лятичката. И така комбинирам двете работи. Така отварям, после. Нали, това е, значи, за това се работи по-бавно, защото трябва да прополиса да може да се повдигне рамата. Когато е лятото, прополиса не е толкова здрав, може и с ръце да се прибаха това нещо. Но когато е по-студено, тогава трябва непременно да се използва това нещо. И другото, което, значи, с този кошер трябва да се работи. Другата причина за по-бавното работене, това е, че пчелите, когато сега се отвори това нещо, те се разползяват. Тук идват отгоре. И за да не се, когато се прибира рамката, притиска рамка в другата, трябва да има дотиквач. Това е едно приспособление, което го измислих тогава още. Да може, за каква е цялата технология. Целта е, когато се доближи рамката, да не се доближава, да се доближи на 4 мм до другата рамка. Това растение, пчелата, ако са две пчели на едно място, те става само една. И след това с този дотиквач дотикам тези пчели, които са се показали, така фактически до това растение на всички пчели, които са излезли, и ги притиквам надолу. И след това, когато после доближавам рамката така плътно до тиквача и после вече лекичко прибирам и така пчели не се притискат. Твърда, че притиснатите пчели са горе-долу, колкото и при другите кошери, особено при корпус. Когато се слагат корпус или пък таван, повече се притискат и умират. Така че процент на притискане или смъртност не е по-различен. Така че сега от този кошер ще прехвърля рамките с живите пчели в този кошер и ще ви покажа как се работи с рамков двигача и дотиквача. Значи с тези две работи трябва да се работи с този кошер. Без тях е невъзможно да се работи. Казват друг недостатък, който ми казват, че се роят, повече се роят. Какво означава това повече да се роят? Всички пчели се роят, така че повече от един път и този кошер няма да се рои. Един път ще се рои, но при условие, че се изпълняват всички противорогови мероприятия и този кошер няма да се рои, за които те твърдят, че ще се рои повече, е задуха, който се получава. Наистина пролета се развиват бързо, но после те твърдят, защото съобщавайки изследваните на учени, които са правили опити с дадамплатови кошери, с топло и студено разположение на рамките, твърдят, че след затоплено време, след май-юли, тези кошери, които са на топло разположение, почват да проблеми с тях. При този кошер няма задух, защото предната прелка и задна прелка, ако отворено, се получава течение. Така че този кошер има опасност, ако не се съобразим с тази съотношението на отворите на предната и задната прелка, ако се получава, ако се отвори доброволно, се получава един улей
течение, което е опасно за пилото особено. Затова трябва да се внимава и от тази година вече реших, този проблем може да се реши. Те сами искат да се решат, защото аз нямам такива рецептори за течение за това. И тези мрежа, те сами ще се ги заклеиват, където искат, нали, ако има течение, те се го заклеиват и те се коригират всички притока на въздух. Никой път не съм виждал в тези кошери да има брада от пчели отпред. В най-горещи дни не се получава. При условие, че двете клетки са отворени, но трябва да се съобразяваме да не се получи течение това нещо. Само да добавя за недостатъка, който казах, че се работи бавно. Ако се преспадне и тези липсващи мероприятия, които не се извършват с този кошер за есен, пролетно и развитие на семейството, този недостатък, че се работи бавно, е доведен до поносими граници. Така че не се притеснявайте, че малко по-бавно се работи, но за разлика от това пък се спестява много други мероприятия, даже няма да кажа никакво съществено значение, че се работи по-бавничко. Така, и накрая искам да кажа на тези пчелари, които съм ги заинтригувал с този нов кошер, да се престрашат и да го закупят, да пробват с него поне с едно-две кошерчета. Аз ги уверявам, че тези хора, тези пчелари ще погледнат на живота на пчелите по друг, различен ъгъл от сегашния, който го има разборните кошери. Така че пожелавам ви много успех и до нови срещи. И сега, колеги, да видим на практика как се работи с този кошер. Ще го прехвърля от този кошер в този новия подобрен кошер. Така се, нали, отваря се повдига се така. Сега тук няма да гледаме как строят, колко пило, колко мед. Целта ни тук да се запознаме само на теория с каква бързина се работи. Това са, значи, както казах, от тук е празни типите, тук съм отвачил, че дой тук е последното с цял бола, че от тук почва семейство с меда и пилото. А от тук назад са празни типите, които съм ги дал, които съм ги определил. Всички, това е така последно. Следващата е така. Така се прави. Вдига се. Може да се чети за колко време. Сега, когато няма пчели тук, не слагам нищо. Направо си ги доближавам лекичко и ги притискам силно. Когато има пчели, тогава се работи с дотикача. Иначе не се работи. Сега даже с ръка, без рамков вдигач, тук ми тиши, даже има мед още. Явно, че има някаква паша му. Това е пълно с нектар. Само, че не е виж, ако искаш по-близко. Как блести, тежи. Явно, че има някаква паша след 26 август. Няма пчели, слагам си нормално. Сега. Даже тук само има мед. Да сложа тази пита по-празната. Отзад. За секунди, тази празна пак, тук пак има малко нектар. Тук забравя да ви кажа, ако искаме да използваме хранилка, да посаднем пчелите с нектар, с захарен сироп. Тук тази отвор, тук ставим хранилката и те се качват и взимат. Само, че тук така трябва да бъде тук, отпред или пък отзад. Да видите, че тук няма никакви тук няма никакви пчели. Така че сега съвсем спокойно, лекичко приближам и се притиска. Така че тук няма изобщо никакви притиснати пчели. Получаване, това разпълзяване се получава в областта на пилото, рамките за пило. Пак ми слагам такова.
слагам да ти пачем да работи. Това си го затварям пак. Така трябва да се притиска по-здраво, да може по-малко от светлинцина да се получава между рамките, да не образуват, да не заклеват с прополис. Тук е фактически, тая е последната, от тук почва вече, те съм го дал още на 26 юли, че от тук почва меда, питата с мед, с многото мед. Тук вече почва меда. 3 рамки. 1, 2, 3. Това е. Само че тук трябва да сложим тези. С по-малко мед. Може би останало става. За това говоря, че се образува прополис. И вижте, няма нито една няма притисната пчела. Това е прополис. Трябва да се обира зимата или пък по време на преледа, по една, по две рамки, значи доста събрала това. Доста мед има, значи, доста мед, сега може би още една-две центрифуги можеше да скарам мед. До сега не съм наложил да използвам дочипача. Сега да видим. Това трябва да е пицата с прашеца. С пил. Пилото. С пил. Това е първата пица с пил. А пък тази е с прашеца. Тук пак няма пчели. Спокойно притискам. Това е другото. Пица с пил. С другото пил. Лентичката пивар. Много пило още има. Може би не е запечатано пило много. На 4-5 дена има пило. Така другата лента пивар. Така пица с прашец. И след така малко има пчелички. Най-напред, преди да ми свикне ръката, ухото, слагам така рамко разпределител и ги допирам рамката до него. Значи това разстояние е достатъчно да се размине само една пчела. След което с този дочипач пробутвам пчелите, които са показвали и лекичко пак натискам. След това нещо вече няма нито една пчела между двете рамки. След това после го вада и спокойно притискам. И така се работи. Така се работи при условия, когато има излезли пчели между двете рамки. Но като пчелите привикват с това нещо и почват да избягват да излизат още пилове. Ека може да видите. Значи, тук има една. По една, по две, най-много. Това е прополис. Значи, както ви казвам, може да си го, когато имате повече време, така да се направи, да се изчисти. Но сега да не го пивам, защото идва зимата. Сега този период не се прави. Не се чисти прополис. Чист прополис. Ето ви казах, че съм носил по половин, една втора с мед пики, да може да си ги преминасят навътре и да стимулират майката да снасят. И така последната пица. И да отпред да покажеш как изглежда. Как изглежда 10 предна природа. Първата пица пълна с мед. Аз мога да я скарам, може би, още на тиликия мед, ако има време. Много мед са събрали още.
2025 година. Като много хора се оплакват, че нямало мед. Това представлява. Това е прелката, това е плода на това. Това е цялото пространство. Тук обитава пчелите. Тук е това пространство и това пространство няма пчели. Това е обикновен въздух. Гледай. Правильно? Да. Това е цялата работа. За колко време, вие ще може да прецените, за колко време тук може да се скъси прегледа, като вместо една рамка и взимам по две. Сега си покажа пак. Вместо, както каза, по една, по две. По две. Вместо една, две. Може и по три, но не е удобно. Те са залепили. Няма никакво притиснати пчели. Няма. А пък ако както сега ние знаем, че тук няма пчели, до тук няма нищо, може направо от тук да дойда, да го разтворя. Например, идвам веднага на тази вода. Без да преглеждам тук, без да я ударя. Разбирате ме какво иска да. Искам да видя тази рамка. На два пъти отивам. Идвам тук. Няма смисъл една по-една. Все едно тип корпусно действие. После така, ако има пчели, сега тук няма пчели, лекичко притискам. Това е. И това е, колеги. Благодаря ви за вниманието. И представете се и вземете, дайте заявка. Ще се продават заявки в пчеларски център Южа, Стара Загора, който иска, може да се даде заявките, да споръчат да бъде семейства. Да се убедите, че има разлика съществена от другите кошери с пространствено равенство, другите разборни кошери. Този кошер удовлетворява и пчеларя, и пчелите. На пчелите, че това е чиста хралупа, както казваме. Те живеят в едно хралупа, а за пчеларя, че може да, която рамка иска да се види, да се достигне до нея, стават с това нещо. Благодаря.